Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Кюргиев се интересува от това, има ли право пилот да изпревари друг пилот след пресичане на старт-финалната линия при ситуация на сейфтикар или виртуален сейфтикар. Не, няма право при подобен режим на движение пилот изобщо да изпреварва друг пилот, където и да е било по пистата. Ако състезанието се рестартира, има две линии на сейфтикар в началото, преди питовете и след питовете. Те не случайно са поставени там, защото реално състезанието започва след пресичането на тези линии, евентуално влизането в режим в началната част на този сектор. Така че старт-финалната линия, ако състезанието се рестартира, вече има важно значение кога сейфтикара се е прибрал и кога реално автомобилите са освободени да се състезават. Иначе изпреварване в условия на виртуален сейфтикар или на сейфтикар, където и да било, няма как да се случи. След карирания флаг също е въпрос. След карирания флаг нищо не може да стане. Ако се върнете към великото състезание в Монако 1984 година, когато Сена изпреварва Прост, след като Джек Икс вече е развял карирания флаг, това, че Сена минава пред Ален, няма никакво значение, тъй като състезанието вече е свършило, а пък по тогавашната система резултатите се взимаха и по-назад във времето, а не в конкретния момент, в който знамето е показано. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.